Здравейте! Аз съм Шенол Куртов от град Сопот и това е литературното четене "Стани, стани, юнак балкански". Днес ще ви представя едно стихотворение или по-скоро една повест в стихотворна форма на Добри Чинтулов. Продължаваме с неговото творчество и поемата се казва "Двама приятели". Поклонниче на Аполона, къде писано в закона, та толкос рано излезна, без да ме чакаш, в път тръгна. Защо под облака небесен стоиш ти тъй като унесен? Кажи, приятелю, как си? Защо замисли пак? Сам си. Сам си, о, аз не бях самичък, когато дойде ти едничък и ме попита: ти как си? Тогас останах аз сам си. Ела, седни и ти при мене, прилично то е сега време, да видиш в този изгоден час, къде с ум се носех аз. Я погледни наоколо си, как всичко мами и ум носи, припомня стари времена, народната ни старина. Аз минах селото Преслава, достигнах и до таз Морава, и като гледам тез места, макар да нямам те уста, кръвта ми силно те вълнуват и душата ми хортуват. Запри се, та си почини при тез свещени старини. Като от коня си отседнах, спокойно тука се облегнах, обърнах погледа си аз навред, изгледах всичко наред. Отде се мисли появиха, та в мене всичко съживиха, преминалото се яви и ми душата съживи. Аз видях древна столица, на нашите градове царица, Преслав със своите старини, в Хемуските планини, в бащините си палати, цар Крум от мислове крилати, разхождал се обиколен, душевно много натъжен. За мир 2 пъти се обаждал, нарочно пратеник провождал до Никифора Гордий цар, на византийци господар, но никак Гордий цар не слуша, но повече уши запуша и се присмива във веселба на царската Крумова молба. Крум 3 път му изпроводи от свои верни скороходи, дано Никифор се склони да пощади деца и жени. Но всичко пусто и напразно. Никифор казва гръмогласно, че нищо той не ще да чуй, и Круму в лицето плюй. Сърце се Круму наранява, душа му се разярява, и когато главен лев провиква се с страшен рев: о, вишни Боже безпределни, и ти, Пироне, огнестрелни, кой от горния ефир
боравите на долния мир. Кои с правдата в ръката, вървите по света делата, по нея всички да вървят, кои живеят по светът. Насам, насам обърнете, насам си погледа втренчете, да вижте с ваши верен глед врага Никифора проклет. За милост той не се сеща да знае, да тъпче правдата дерзае, като разбойник напада на бащината ни страна. Ако да имам аз погрешка и тъпча правдата човешка, на всички богове гнева да ми овисне на врата. Ако ли ази съм невинен, то нека огънят ваш силен врага в главата да отстрели, рода му долу да свали. О, скоро, скоро, воеводи, навред пратете скороходи, народът да се призове и тука да се събере. От тука да го наредите, места да хване по горите, да чака да не влиза в бой, приказ докъде не вземе мой. Веднага в всичката преслава, голямо мало се разшава, кой ножа си носи да кали, кой чанта пълни със стрели, кой тетива на лък обтяга, кой вранен коня чеше стяга и клето му сърце трепти, кога да тръгне не търпи. По българското всичко царство, под Крумовото господарство, за тебе или пред очи, навред за бой сал глас ечи. Война, война непремирима, за бащината ни любима, война противо лютви враг, нечакан гостенин недраг. Но на Никифор наближава, нахлува в Крумова държава,